През изминалата седмица къщата на Big Brother се превърна в остров на съкровищата, а двамата лидери в нея, Петко и Стефан, в главатари на пиратски шайки. След серия от мъжествени сблъсъци между морските разбойници, резултатът е 3 спечелени битки за капитан Стеф Спароу срещу 4 спечелени битки за капитан Петко Барбароса, който обаче изгуби част от плячката си заради серия нарушения на Валентин Кулагин. Говори Биг Брадър. Капитан Петко Барбароса, един от твоите пирати е свалил оковите си. Биг Брадър отнема 10 златни монети от вашето съкровище. Капитан Барбароса, един от вашите пирати, отново е свалил оковите. Не един, а Кулагин. 10 кюлчета злато глоба на вашия екипаж. Часа и 30 минути. След като цяла седмица двата екипажа заграбваха златни кюлчета и монети, сега е време съкровището да бъде преброено. Истината е, че няма никакво значение кой колко битки е спечелил. Накрая единствено е важно кой колко злато е заграбил. Който има повече, той печели. Капитан Петко Барбароса, каква е общата бройка на златните кюлчета и монети във вашия съндък? Ми изкарах ги 79. Капитан Стеф Спароу, колко къса злато е плячкоса във вашата банда? 94. И така, победител в тази седмична мисия е капитан Стеф Спароу и неговата пиратска шайка. Поздравления, разбойници! Вие сте истински пирати! Капитан Петко Барбароса, ти загуби! Всички пирати от разбитата шайка на капитан Петко Барбароса да оставят целия си личен багаж с изключение на туалетните си принадлежности в изповедалнята. Куфарите ви са там и имате точно 5 минути да ги напълните с всичките дрехи, обувки и аксесуари, да, които имате. Имате 5 минути, които започват да текат сега. При 4 на 3 победи ние сме победени, защото днес ни взеха 20 гюлета. Тъпотията. Не знам откъде да започна. Аз не мога да се движа с тия окови.